Евгений Крус е вече обвинен за престъпление по служба. Според прокуратурата, доскорошният заместник-кмет на София по транспорт е нарушил закона за обществените поръчки при ремонта на трамвайното трасе на столичната улица Граф Игнатиев. Какво е неговото нарушение? Сега ще научим от Надя Ганчева. Здравей, Надя! Здравейте! Първото важно уточнение, което трябва да направим е, че според прокуратурата, въпреки че има престъпление, щета не е нанесена. Би могла да бъде нанесена, смятат от държавното обвинение. А това, което според тях е извършил Евгений Крусев, е, че е подменил подложките, виброизолиращите подложки, които са положени тук на трамвайното трасе на улица Граф Игнатиев. Така на практика, според прокуратурата, той е осигурил възможност една фирма да бъде изпълнител на проекта по ремонта на трасето, докато друга фирма, която е трябвало да работи с тези подложки, е била отстранена. Всичко от двете страни и спора за това има ли или няма престъпление в репортажа. Няма документ, в който да е само моя подпис, но за повече не бих могъл да ви кажа. И само след 30 минути Евгений Крусев беше обвинен в престъпление по служба и нарушение на закона за обществените поръчки. Обвинението няма израз, че ремонтът е грозен. От тази гледна точка сме спокойни. В основата на обвинението и на трамвайните релси залегнали виброизолационни подложки и плаващи плочи. И фирмата изпълнител GP Group. GP Group печели с определен вид виброизолационна подложка. При изключване на договора се прави подмяна и всъщност и се дава възможност на GP Group да използват подложката на отстранената фирма. Виброизолационната подложка, нейния вид е сменен след санкция на експертен съвет, който е към главния архитект и в който експертен съвет 29 души са се подписали единодушно, че новия вариант, който те са разгледали на този експертен съвет, е по-добър от предишния. Аз съм спокоен. Ръководил съм се единствено от интересите на общината и на града. А според прокуратурата интересът бил съвсем друг. Тоест, мотивацията на господин Крусев е била GP Group да вземат поръчката, пък после да оправим подложката, така ли? Може и така да се каже. Считаме, че това, което е направил е законно, не са произтекли никакви вредни последици, напротив, спестени са пари на данъкоплатците и общината и проектът се е случил така, както са предвидели експертите. Според прокуратурата от смяната на подложките не са настъпили вреди, но биха могли да настъпят такива, защото били създадени условия за прилагане на финансови корекции на еврофинансирането. И още нещо, което ни направи впечатление тук на улица Граф Игнатиев, това е, че така наречените предпазители, които бяха поставени тук на улицата, вече ги няма. Те предизвикаха редица подигравки, колажи и карикатури. Знаете, бяха оприличени на перки на акули. Вече ги няма. От фирмата изпълнител са обяснили, че всъщност са били сложени пробно, за да се види обществена реакция, която вече е ясно каква е. От тук нататък предстои да бъде избран нов модел такива ограничители, който първо ще мине през обществено съгласуване преди да бъде поставен, било той временно. Информация на Надя Ганчева. Благодарим ти.